Здравейте, приятели! Аз съм Крис. Добре дошли в третия епизод на Грани, в който днеска ще ви покажа няколко начина, по които може да бъгнете грани много лесно, без никакви затруднения. И честита нова година на всички, да сте живи и здрави. Може да е малко късно, но да сте живи и здрави, както го казах, и да ви се сбъдне всичко, което сте си пожелали през новата 2026 година. Добре, нека започваме. Вече ще играя на дефолт. Разгледахме Хелоуин и Коледа. На Nightmare може да пусна, но в някое друго видео. Добре, започваме. Така. Преди време научих няколко лесни начина. Сега ще ви ги покажа. Първо ще започнем с този, мога така да го кажа, най-лесния, на цялата ми стая, където трябва да спамим бутона за леглото, когато бабата дойде. Добре, нека да изгледаме сега. Ставаме до леглото и в момента, в който дойде, започваме да спамим бутона. Така. Добре. В момента успяхме да я бъгнем. Тя в момента се опитва да ходи, но не може, само се движи краката. Като се въртим около нея, тя ни следва погледа, не може да ни убие и изглежда се едно тича на бягаща пътечка в момента. Добре, и сега, ако искате, направо можете да се избягате по този начин от къщи. Обаче главното е, че музиката ще остане заедно с вас, което не е никак. Да, защото предполагам, че искате тишина, вместо това ще слушате музиката, която се чува, когато ви гони баба. Добре, и да преминаваме към следващия начин. Така, хора, втория начин, по който трябва да я бъгнете, трябва да намерите, всъщност може да я бъгнете, искам да кажа, трябва да намерите дистанционното за тази вратичка, да вземете лютивия спрей, викате бабата тук горе на третия етаж, заставате тук до дупката и когато дойде бабата, хабите целия спрей по нея и след като ги изхабите, падате долу, да умрете и на другия ден сте невидими. Добре, нека да го направим сега. Така. Добре, падаме. Така, умряхме. Нека да видим сега дали работи. Ден втори. Така, сега нека да направим към стаята ни. Къде е бабата? Ето я. И да, както виждате, в момента тя не ни вижда, защото не идва да ни убие. Да, в момента сте невидими. Също по този начин можете да избягате от къщи. Само да, и дори да паднете пак от дупката, дори без да искате да го направите, бъгът ще остане, няма да се оправи. Тя сега пак ще си пуска капани и ще ходи на местата, където издаваме звуци. Да, добре, също има още два други начина, по които можете да я бъгнете, като станете невидима, именно с клетката горе, където вратата се затваря, когато камерата ви снима, защото тя дава сигнал на Грани, че вие сте вътре и вратата се затваря и след като се затворите, ставате близко до вратата, натискате ръката да отворите и по някое време ще минете през нея-гличното и след това сте невидими. Също и с вратичката там, където е тая шахта тук, е там горе,
на старите версии също сте могли да я бутате леко навътре, бъгвате се в нея и след като изчезва ставате невидими. Добре, и да преминаваме към третия начин. Така, хора, третия начин е трябва да намерите някакъв предмет, да дойдете тук в сауната, правите звук да извикате бабата тук и след това можете да се скриете зад вратата, ако искате. Няма да ви види бабата през дупката, не се притеснявайте. И трябва тя да влезе вътре и след като влезе, вие трябва да застанете тук, където е дъската и да затворите вратата и директно след това да пуснете дъската и тя ще се счупи и ще падне, след което бабата остава вътре заключена за винаги. Нито тя може да отвори, нито вие можете да я отворите. Така. Добре. Добре, не е с гръб. Нека да не се получи. В момента я бъгнахме във вратата и явно тя винаги разбира, когато я заключите вътре. Добре, на мен нещо не ми се получи, хора, но със сигурност гледах и тя ще ме види, разбира се. Със сигурност гледах видео преди време, как показва, че може да я вкарате вътре в сауната и да я заключите. След като затворите вратата и пуснете дъската директно, тя пада и след това тя остава вътре заключена за винаги. Ако знаете вие как точно се прави, напишете в коментарите, за да ми помогнете, защото аз не мисля, че допускам някаква грешка. Ако е така, наистина напишете в коментарите, за да мога следващия път, ако го правя пак, да ми се получи. Добре, и нека да преминаваме направо към последния начин. Така, хора, исках да кажа предпоследния начин, защото това е четвъртия, пък петия ще е последния. Сега трябва тази мисия ще е по-така дълга и трудна. Сега трябва, примерно, ако не знаете къде е чука, да метнете някакъв предмет през дъските и ето бабата ще дойде и ще ги събори. Така. Добре. В момента ни търси, защото тя ги събори, а пък си мисли, че всеки шум че е причината за всеки шум, си мисли, че това сме ние. Добре, сега предстои трудното. Ще се върна сега. Така, хора, сега трябва да намерите ключа за арбалета, да вземете арбалета. Сега, примерно, можете да преспите. Значи и преди съм умирал по такива начини, но това просто не е честно. Така, хора, ето ни отново. Ето я бабата. Ела. Така. Добре, сега взимате стреличката отново. Сега трябва да отидете... Всъщност... Не. Първо ще е добре да вземем мечето. Сега трябва да вземете и мечето, да го оставите горе, да не бързате още да го опускате в легалцето, защото в противен случай няма да ви се получи това, което искате да направите. Така. Айде оставям го тук за сега. И сега трябва да вземем арбалета и да отидем в стаичката под гарвана, да отключим вратата и след това трябва да вземем фриз трапа и да го метнем горе на това, да го метнем горе малко след рамката на дъските. Опа, аз забравих арбалета, бе, къде отивам? Така. Взимаме стреличката. Отиваме сега долу да отключим. И след като го поставите и след като бабата дойде, трябва да сте взели мечето и да сте застанали зад легалцето, къде трябва да метнете мечето. И в момента, в който бабата започне да се замразява, пускате мечето вътре и след това тя ще се намира долу в мазето, където ще стои в
кръвта, дето е разлята в мазето. Добре, обаче то сега ще отнеме доста време, понеже преди малко я поспах. Опа, само да не се замразим. Пускаме го пак. Не, даже малко по-така. Да, ето така. Добре, взимаме мечето. А само ме интересува, защо винаги се чува сърцебиене, когато вземем мечето. Това ме интересува, хора. Също преди време научих някакви бъгове, така свързани с това да се избяга от къщи, които може би в някое друго видео ще ги тестваме. Добре. Събудила се, чувам стъпките и че идва насам. Така, може в някое друго видео да тестваме тия бъгове, да избягаме от къщи, без да събираме предметите за вратата, за колата и за канализацията долу. Мисля, че така се наричаше канализация. Където е кръглата врата при врата, ето замръзва и мятаме мечето. Добре, както виждате, бабата я няма в момента. Тук. Добре, ето я слендрина, здравей, за много години. Добре, хубаво слендрина в момента изчезва. Нека да отидем долу в мазето да видим дали работи. Би трябвало да работи. Така. И да, както виждате, в момента тя седи в кръвта, която е по земята и в момента не мърда на никъде, със сигурност и не може да ни убие. Само се оглежда наляво и надясно и си навежда главата и се ядосва, като тя върти наляво и надясно. Това го прави, когато ви гони и вие се успеете да се скриете на място, където трябва да клекнете, но пък всъщност тя ви се ядосва така, защото тя не може да кляка. И защото няма как да ви хване. Добре, и нека да преминаваме към последния начин вече. Така, хора, ето последния начин. Значи трябва да извикате в гаража пак и това колче трябва с това колче да запушите. Опа! Не. Така, трябва да запушите пътя с това колче. Добре, в момента тя спря. Обаче сега, ако го бутна още малко, тя ще се докосна до нея и тя ще ме убие. Също можете, като го намесите по този начин, тя ще спре и няма да може да излезе след това. Обаче този бъг няма да е постоянен, защото след малко ще се оправи това колче и тя ще може пак да си минава. Добре, и това беше последния начин, по който можете да я бъгнете. Добре, хора, това беше всичко от мен за днес. Надявам се да ви е харесало. Ако искате още видеа, харесайте видеото, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката, за да получавате нови известия за новите видеа, които качвам. И това беше всичко от мен за днес. Всичко хубаво ви желая и до нови срещи!